Връщаме се в студиото с силно мъжко присъствие. Всяка седмица по това време с моят колега Димитър Патарински си задаваме въпроса той ли е. В нашата рубрика, посветена на кандидат-президентските избори, търсим характерни черти от профила на бъдещия президент. Задаваме си още въпроси от рода на дали ще бъде мъж или жена, партиен или надпартиен кандидат, следващия президент на страната. Но все още продължаваме да търсим отговор на въпроса той ли е, след като в президентската надпревара се включиха нови имена и личности. Но все още търпеливо изчакваме управляващите и опозицията да номинират своите кандидати. Умишлено ли е това забавяне, от какво се печели? От това ще разберем от политолозите, които сме поканили: Атанас Стефанов и Димитър Ганев. Добро утро! Добро утро! Добро утро, момчета! Ако започнем с той ли е, може ли да се каже, че до момента се е появила фигура, която, да кажем, той е? Ами със сигурност не можем да кажем със сигурност той е. Най-малкото защото двете основни политически сили в лицето на ГЕРБ и на БСП, които се смятат, че имат най-сериозни шансове за спечелване на президентската надпревара, все още не са казали своите кандидати. Единственият сериозен кандидат, който се спряга за по-сериозни шансове на този етап, е кандидата, т.е. независимия кандидат Меглена Кунева, издигнат от инициативния комитет. Да, може би на този етап сме на едно ниво, може би е тя, доколкото липсват, както каза моя колега, кандидатурите на основните два политически субекта, съответно ГЕРБ и БСП. А защо ги бавят според вас своите кандидати? До голяма степен това е тактически ходове с цел да се позиционират спрямо основните други политически субекти. В този смисъл и ГЕРБ и БСП имат достатъчен електорален ресурс да си позволят едно такова забавяне. Доколкото разбрах, на ГЕРБ кандидатурата ще излезе на 4 септември. Това до голяма степен означава, че те разчитат на някой готов кандидат, т.е. защото ако трябва да се налага някой кандидат в рамките на месец и половина, това ще бъде много трудно, така че очаквам някоя по-позната фигура, обществено позната в този смисъл. Няма време просто да се налага нов кандидат за 40 дена близо, ако не се лъжа. А кандидата на БСП вероятно ще бъде партийна фигура, която ще ни бъде позната до голяма степен. Спрягат се имената на Ивайло Калфин, Петър Курумбашев, до голяма степен познати фигури в нашия политически живот. Добре, премиера Бойко Борисов преди време каза, че президентските избори за тях не са интересни, като имаме предвид, че те един път вече обявиха един кандидат и той така някакси това се случи точно след обявяването на кандидатурата на Меглена Кунева, между другото, което може да ни даде поле за размисъл в две посоки. Един вид, не ни трябва президентския пост, може да подкрепим кандидат, който не е директно излъчен от нас, или другото е, спрете да говорите за президентските избори, като се опитва да сложи капак за сега, т.е. кандидатурата да не набере прекалена инерция на този ранен етап. В крайна сметка, кандидатурата на Меглена Кунева за сега се счита, поне по социологически данни, че има сериозни шансове да стигне до балотаж. В зависимост от кандидатурата на БСП, разбира се, но ако в действителност Меглена Кунева успее да се добере до балотаж, на един втори тур, съответно между Меглена Кунева и между кандидата на ГЕРБ, вота може да се структурира по този начин да се определи като за и против статуквото. В една такава ситуация нищо не е ясно и с тези си ходове Бойко Борисов се опитва да неглижира този избор от гледна точка на това, че да не се отразят президентските избори прекалено силно върху. Добре, според вас, при Меглена Кунева кой ще натежи повече? Самата и личност си доказана като авторитет или примерно отворената и платформа, която тя обяви, нещо по-различно от новостите, които тя предлага? По-скоро самата личност, харизмата до някъде, горе-долу и до някъде може да се каже, че това, че не е присъствал устойчиво в политическия живот в България през последните години, което не е позволило да натрупа негативи. А преди това е била еврокомисар. Знаете, европейската легитимация, особено за личности, че натоварва с изключително положителни очаквания. Със сигурност ще бъде комбинация от двете неща. Не може да се разграничават напълно едното от другото. Опитва се да се покаже като един надпартиен кандидат, защото в крайна сметка до голяма степен партиите в България са делегитимирани и това може да изиграе добра роля. В този смисъл, нали, тези разчети твърдите ядра, колко ще съберат спрямо другите кандидати, не е до такава степен валидно за нея. Мислите ли, че политическата платформа на Меглена Кунева е малко ретроградна? Понеже тя говори за предприемачество, за икономика, която да я издърпа напред. До голяма степен риториката ѝ е позиционирана спрямо от тази на ГЕРБ, т.е. нейната риторика е полярна на тази на ГЕРБ. Тя иска да се легитимира чрез отрицание на ГЕРБ, така че не мисля, по-скоро е конюнктурно, отколкото да е ретроградно. Нейната риторика нормално да е така, защото като цяло
прави впечатление, че тази кампания или риториката около тези избори ще бъде фокусирана не за или против президентстването на Първанов, а за или против управлението на ГЕРБ, което е малко миксират се властите, но за съжаление така като цяло. Да кажем няколко думи за другите лица, които вече са известни като кандидати за президент. Тази седмица Ред, законност и справедливост излъчиха своя кандидат Атанас Семов. Какво мислите за него като фигура и изобщо като човек, който може да е склонен да се пусне в тази битка? Поне според мен той е най-логичната кандидатура на РЗС. Той има така авторитет, той е част от академичните среди, има научен, така висок научен статус, както се казва. Той е единственият кандидат, всъщност, който може да привлече някаква периферия от гледна точка на това, че РЗС, аз лично се съмнявам, че той въобще има твърд електорат РЗС, така че това е единствената логична кандидатура на този етап. А той откъде може да отчупи евентуални гласове? Съмнявам въобще, че може да отчупят някъде евентуални гласове. В смисъл, не вярвам, че може да вземе повече от 2-3% в този смисъл. Тоест партията го дърпа много назад, иначе самия той като кандидатура според мен е силен. Все пак той е син на известния писател и народопсихолог Марко Семов. Знаем, че Марко Семов преди време при живе беше един от съветниците в съвета за електронни медии от квотата на президента. Мислите ли, че евентуално хора от БСП биха го подкрепили? Връзката е твърде слаба, за да може да се говори за сериозно електорално натежание в негова полза от страна на левицата. Със сигурност това не е достатъчно. А такива интересни кандидатури като тази на Павел Чернев с изказвания от това, ако евентуално бъде избран за президент, че ще се бори за премахването на България от Европейския съюз? Това са... Не искам да обида по никакъв начин кандидата, но като цяло малко несериозни заявки. Не, той се опитва да се позиционира на тези президентски избори, да започне да говори своята риторика, както се казва. От гледна точка на това, че смисъл създаде се първата евроскептична партия в България. Те първа, може би, тази ниша в България ще се отваря и той иска да се легитимира. Между другото. Да, но Атака тогава осъзна грешката си и се опита да извоюва европейска легитимация и съответно той пък... Все още е много силен европейски мотив в българската политика, за да може да се роди някаква сериозна евроскептична партия. Виждате с какво очакване са натоварени всяка фигура, която е изпратена в европейска институция. А такива кандидати като Павел Чернев, те имиджови кандидати ли си? Просто с такава цел ли участват в кампанията? Да наберат някаква сила около себе си и да привлечат някакво внимание? Аз съм скептичен. Да, аз също съм скептичен, разбира се, но въпросът е, че всеки един кандидат-президент има някакво медийно влияние, каквото и да е то. Естествено, че Павел Чернев ще има по-малко медийно внимание, но като кандидат-президент със сигурност той ще спечели такова, за разлика от ако не е кандидат-президент в този смисъл. Така че всичко това е плюс. Макар че още рано, мислите ли, че е възможно да има някакви изненади, и то големи изненади? Да се появи кандидат, който изведнъж хората да приемат като много силен кандидат и да се обърне цялата ситуация. Очакваме ГЕРБ и БСП, обаче да стане нещо различно, което да промени хода на събитията. Ако народа принципно има дадени нагласи и примерно изпадна в някое положение, което чака такъв кандидат, мислите ли, че е способен от България някоя партия изобщо някой да извърши? Според мен президентската надпревара не би излъчила такъв кандидат. В смисъл, би било рано. Много от разчетите на политическите субекти, че по-скоро това би било възможно да се случи след президентските избори като цяло. Изненади никога не можем да изключваме в този смисъл. Аз лично очаквам изненада от кандидата на ГЕРБ. Силно съмнявам, че лицата, които се справят в момента, ще бъдат някои от кандидатите на ГЕРБ. В този смисъл... на какъв кандидат ще заложат? Заложиха вече един път на силов кандидат. Той беше компрометиран. Сега на какъв кандидат ще заложат? Според мен ГЕРБ има дилема в своите концепции, т.е. има две концепции около своите президентски избори. Динамиката в страната последните месеци е изключително голяма и в този смисъл според мен ще се заложи или на широка кандидатура в тип, която да привлече някаква периферия. И съответно другата концепция е партиен кандидат от средите на ГЕРБ, който лесно може да бъде контролиран до голяма степен от партията. И вследствие на тази динамика, която ще се развива в следващите месеци, да се спрат на една от двете концепции. Все още, според мен, също нито ГЕРБ, нито Бойко Борисов са решили кой ще бъде кандидата на ГЕРБ в този смисъл. Не е изключено самия лидер да поеме. Да, правят се разчети. Най-важният въпрос около тях е да не бъдат загубени изборите като цяло.
Времето като фактор в момента за кой работи? За хората, които са излучили своите кандидати или по-скоро за тези, които ги пазят? Безспорно за хората, които са излучили своите кандидати. Един президент, когато влиза в президентска кампания, му трябва поне няколко месеца да развие своята визия за това какъв президент ще бъде той. Един президент, който излезе на 4 септември или в края на юли, както е кандидата на БСП, ще има твърде малко време, за да успее да наложи своята визия за управлението за следващите 5 години, защото президента, колкото и да се казва по телевизията, че е много слаба фигура, че няма правомощия по Конституция, аз не съм съгласен с тези... Виждаме, че не е толкова слаба фигура. Не съм съгласен с тези виждания, защото според мен президентската институция, това, че президентът е избран от народа, го натварва с огромна легитимност, която може да се използва. Има ресурс да се използва в този смисъл. Каква ще е ролята на ДПС? Те ще излучат собствен кандидат или ще подкрепят някой? Тук пак мога да се гадае и разчетите пак са в две посоки. Едната логика, поне според мен, е да се излучи кандидат, който да не инкасира прекалено голям вод за себе си, но просто да покаже, че ДПС е участвал на изборите със свой кандидат и вече съответно за балотажа да се помисли за подкрепата. Естествено на балотажа, вероятно гласовете на ДПС отново ще бъдат решаващи. Въпросът е поведението им на първи тур. За първи път можем да имаме издигнат кандидат от ДПС, не веднъж се спомена това на първи тур. До голяма степен това вероятно ще бъде така, от гледна точка на това, че вие знаете, че в последните месеци имаше сериозни вътрешни проблеми в партията на Доган. Един от най-сериозните фигури в партията, Касим Дал, напусна. И вероятно ще се търси една чисто партийна кандидатура с цел да се покаже, че не е загубил електоралната си тежест. Времето определено не е наш в момента приятел, тъй като наистина напредваме с времето. Успяхме да опишем поне част от картината. Аз ви благодаря много за участието. Уважаеми зрители, вие останете с Денят на TV+, следват новините в 9. Веднага след това денят продължава с културната част на предаването. Ще разберете какво значи 3D мапинг, ще научите какви книги може да четете на плажа. Накрая доктор Тошков ще ви даде няколко здравни и полезни съвета, сред които може би ще изглеждате още по-добре в топлото време.